и госпожица. Пълно съблицане. Пълно съблицане, защото много време, мамо, ти не си се показвала тук. Каква голяма си станала. Добре, готово, напис. Стои си, да, тук стой. Добре, айде, чача. Какъв хубав кантар. 760. Вече сте на 160, колко ви отрени път? 5840, но това е ноември месец. Да. Значи, няма зъбки, но двата месеца от рождена дата до рождена дата качва по 600 грама точно. А, добре. И в четвъртия, и четвъртия, и петия. Когато сменяте памер, се поне веднъж в седмицата да гледате, сега ли? С... А, веднъж. Дали има слепване от към България? Да, да, да. Това го гледам, защото тя има едно леко залепване. Служете памер. Ще е вкусна и кръп и урина на 11-ти става в другия месец, на 6 месеца. От сега, има ли не сте урина за сега? Не. Сега. А, на каката е? Това е предизвикателство. Да. Купувате колектор, момичински съвначи на две. Да. Два колектора. Измивате. Да. Искаш да слагаш. Залепвате го по-хлобав памер. Да. И в тази проверка. Тази проверка е с консервант и с сапониал и глупо. Не си е свежа лавина. Да, няма. Да, пак е тук. И къде го носи? В която искате лаборатория. Аха, добре. Така, запусва детето и тогава идвате за това. Добре. В един ден кръв и урис. Да, чакай. Раз. Хайде. Иде моето дете. Хайде сега да опънеш. Случайно става. Не е така. Забравих биберона. Да, да, е лично да се обръща. Организирането. Най-лесно става на стана. Трябва да крехте. А също вече трябва да слагате да сяда. Това става. Извинявай, стъпи, не се ми ръцете. Ех, чесал Танзанка. Слагате да сяда и отстрани ръцете. Тъй като тя ще клюмва, няма да е стабилна, да не се удари някъде. Добре. Да сяда, не я слагам да сяда. Права. Чакай се. Няма малко. Никой нищо не ти е направил още. Никой нищо не ти е направил още. Мама, да ти беше взела биберонката, как можахме най-важното нещо да забравим. Най-важното нещо. О, каква въздишка. Каква въздишка. За колектора ви каза, сестра, да трябва да вземете. Да. Спомням се, че това нещо няколко сутрини го лепих и няколко сутрини не ставаше. Не, не става. Идеята с колектора, защото той е до някъде стерилен. Да. Преди да се разлепи, разбира се. Да, сега ще трябва да тъптем гърмичички. Може да сложите памук в памперс. Все ще памук. Да, резултатите са изключително трагични. Ще изкарам почти умряла. Да. Въпреки, че се предупреждава в лабораторията. Защо се сърдиш ти? Защо? Не ме обичаш. Даже още не те е боцно. Виж какво добро бебе си. Витамин Д давате сутрин, не? Да, обаче в болницата не давахме. Това е другото нещо, което искам да ви питам. Тя докато беше на кърма, знам, че не е опасно, че не пиеше вода. Обаче в момента, преди ядене, да е гладна, 5-10 мл с зофмен, който усети, че е водата и това се плюе. Така, това е за пребелената вода. Да. Чести месец можете да се опитате да й давате изворна вода.
от тази, която с розови чулки, да, бебешка. Доста по-приемно. Преварената вода има един специфичен вкус, който става в устата. Не знам дали сте пробвали преварена вода. Ами... Не е приятно. По другата е доста по... приятно. А казват да се може... слага вътре захар или такива неща, може да слагате по лъжичка захар, може да слагате и малко глюкоза. Тоест ние трябва да я излъжем да пие вода. Проблема там е, че те се учат на сладки неща. Да, значи, да. Наистина да. Пък ще откаже всякаква друга вода. Но след като я захраните сега с зеленчуците и като включим плодовете, пък може да учите да пие сокчета. Прясно изцедени вкъщи. Колко на ден, колко милилитра трябва да пие? Може да изпива и по 200 мл. А колко е най-малко? Няма най-малко. Добре. Но след всяко хранене, поне трябва да изплаквате остата с по една горчица. Какво? Никой нищо. Чакай сега. Докато е на мляко, няма проблем да я дехидратирате, защото приемат остатък на много течности. Пък и има